Здравейте от кухнята на Рози с Марк. Днес ще приготвим постен сладкиш с сладко от рози и шамфастък. Ето и нужните съставки. 240 г сладко от рози, 150 г захар, 400 мл вода топла, 200 мл олио, 80 г шамфастък, 2 чайни лъжички сода бикарбонат и 600 г брашно. Първо смесваме сладкото от рози с содата. Оставяме да престои 15 на минути. Докато чакаме, нарязваме шамфастъка на парченца. Време е да добавим останалите съставки. Водата, захарта, и олиото. След което разбъркваме. Добавяме и ядките. И брашното. Това е готовото тесто. Изсипваме готовото тесто в предварително подмазана с масло жнена тава. Слагаме сладкиша да се пече на умерена фурна около 180 градуса. Нарязваме на квадрати, поръсваме с пудра захар и за финал поръска от стрит розов цвят.